троп с един загинал на автомагистрала Тракия. Лек автомобил и тир се удариха на 7 на 7-я километър в платното посока София. Повече ще ни каже сега Запрян Запрянов, който включва от мястото на тежкия инцидент. Здравей, Заро. Здравейте! Наистина тежка катастрофа, за съжаление, се случи тук на автомагистрала Тракия. Малко след 8 часа ударили са се лека кола и тир, като според информацията, с която разполагаме, лекият автомобил се врязал в задната част на тира, след което се ударил в мантинелата. Това заявиха за Нова от МВР. Ние разговаряхме и с спешна помощ. Каква информация получихме от там? Сигналът за происшествието е подаден в 8 часа и 23 минути. За по-малко 10 минути на мястото на происшествието е пристигнал екип на спешна помощ. На 6 километър се в посока София, на автомагистрала Тракия, се случила тази катастрофа. За съжаление, имаме и жертва. Шофьорът на лекият автомобил е леко ранен. Той е на 58 години. Неговият син е бил на дясната седалка. Той е загинал на място. На задната седалка е имала майка, с две деца на около година. Те обаче, за щастие, нямат наранявания. Доста тежко е движението в района. Виждаме, че все пак се пропускат леки автомобили. Но за хората, които сега пристигат със своите автомобили в този участък от автомагистрала Тракия, пътна полиция ги отбива през Нови Хан, преди обратно да излязат на автомагистрала Тракия. Такава е информацията, с която разполагаме към този час. Ние оставаме на място. Благодарим ти, Заро. Тежка катастрофа на магистрала Тракия. Един загинал. Продължаваме да следим ситуацията. Надяваме се, че няма да има повече жертви. Връщаме се към